this, put this on. Let me see it all. How's it good? Добър вечер! Добре дошли на Вечер на талантите. Това е 22-ро издание на Вечерите. В студио 21 сме. В момента аз съм Теодора Русева. Сега ще ви представя част от екипа, който е днес. Основният организатор днес няма да присъства, Светлозар Нейков. Ние всички го поздравяваме. Ако може аплодисменти за него. Аплодисменти за Теодора Русева. Мерси. Днес на китари ще са Даниел Димитров и Нилян Нейков. И зад камерата Мюриел. Вечер на талантите е събитие, което дава творческа изява на най-различни хора. Няма значение дали сте любители или професионалисти, можете спокойно да поседнете тук и да споделите своя талант. Това може да е, например, четене на ваша авторска творба или съответно може просто да прочетете творба на ваша любим автор. Може да свирите, имаме китари, цялото събитие се видео заснема. Така че, разбира се, ако не желаете изпълнението ви, няма да го качваме в YouTube. В началото на вечерта може да подгреем с четене на различни стихотворения. Доколкото разбрах в публиката, има млади творци, които може би биха искали да се изявят. Димитър Димов на сцената сега ще излезе. Гадам Митко, моля подсменете до него. Здравейте, Димитър Димов се казвам. Ще прочета две стихотворения, авторска. Телефона ще ви прочета. Първо се казва Спомен. Лъчи пак огряват твоето мило лице, с очи, които дават възторг от сърце. В това актьорство под синьо небе, в тихо доволство съм с моето себе. Чувам как пеят стройни девици, които в теб сеят смях на девици. А тяхната песен към сърцето е, че като бурна есен с червени очи. И праща послание, което ме възроди, заровено знание ми шепне, ходи. Път е бежал с бездирел тъга, ще вкусиш младост и ще вдигнеш снага. Към моят скромен архив на дните, в чието спомен се реем самите. Браво. Второто стихотворение се казва Писмо. С моята радост почва мечтание, задива младост в ново сияние. То шепне своя стих, твоя стих, извинявайте. Цъпнал като цвете, което в мен крепих, за да цъфти долете. Със своето перце пише на звездите, в изблик от сърце, огрял отвъд дедите. Твои тихи думи зовът простора, на високи друми бях без умора. Там се показват снежни върхове, по които казват, че играят ветрове. Където се приливат в далечина земите, които нам откриват спомена за дните. Благодаря на Димитър.